Здравейте и добре дошли в следващото ми видео. Както виждате, отново сме в кухнята. Тъй като рецептата за овесени бисквитки много ви хареса, реших днес да заснема две коледни рецепти. Тъй като Коледа наближава и смятам, че ще ви бъде интересно и полезно. Една от рецептите е доста лесна, но пък се получава интересно. А другата са коледни меденки, които правя абсолютно всяка година на Коледа. И за финала смятам да направим една бисквитена коледна къщичка, която ще правя за първа година и ми е доста интересно какво ще се получи, дали изобщо ще се получи добре. И хайде да започваме! Първата рецепта, както вече казах, е доста лесна и са ви необходими само 3 продукта: бутер тесто, шоколад и пудра захар. Първо отваряме бутер тестото и взимаме шоколада. Една лъжица хубаво намазваме само от едната страна, защото после ще съберем двете половинки. Когато сме намазали обилно, просто го сгъваме много внимателно. Идеята е сега да отрежем от тестото една елхичка, като първо леко си я начертавам с ножа. После започваме да режем по очертанията. Малко грозно се получи, но сега завиваме клончетата, нещо такова. Слагаме елхичката на хартия за печене и във фурната, в моя случай в аирфрайера. Нагласяме на 180 градуса за около 6-7 минутки, като ще проверяваме. Сега отгоре ще поръси с пудра захар. Първата рецепта вече е готова. Както казах, получи се малко кривичко, но хванахте идеята. Просто трябва клонките да се изрежат по-внимателно и след това да се навият добре. Сега продължаваме с по-интересната рецепта. Тук ще трябва да помесим малко, но сладките наистина се получават много вкусни. Това са моите известни меденки. Всички мои приятели знаят за тях и сега ще издам тайната си. За меденките ще са ви необходими 2 броя яйца, половин чайна чаша мед, 1 чайна чаша захар, в случая ще използвам кафява захар, 1 чайна чаша олио, 1 чайна лъжица сода бикарбонат, 1 супена лъжица канела и около 400 грама брашно. В случая вместо сода ще използвам бак пулвер. Започваме като разбиваме в купа двете яйца. Яйцата с вилица. Следва да прибавим 1 чайна чаша захар. Аз, както казах, ще използвам кафява, но вие може да използвате съвсем нормална захар. Чашата ми не е чайна, очевидно, но затова ще сложа малко повече. Сега прибавяме и мед, но тъй като ми се видя доста захарта, няма да слагам половин чайна чаша, ами около 2 супени лъжици. Около 1 чайна чаша олио, но аз няма да слагам толкова много. Прибавяме брашното леко на око. Преди да продължим да добавяме брашно, ще сложа канела.
Прибавяме ванилия. Прибавяме още малко брашно и там ще сложим бак пулвера. Тъй като стана сместа вече много лепкава и не може да се бърка, започваме с ръце. Тестото трябва да се получи нещо такова, т.е. не прекалено твърдо тесто, защото меденките им трябва така по-меко. Разстелих мушама, за да мога да разточа тестото, като ще взимаме по малка част от него. Първо слагам малко брашно, за да не залепне. Слагам малко брашно и на точилката и започвам да разпъвам. И когато сме разстелили, започваме да изрязваме формички. Готовите меденки поставяме на хартия в печката. Ставяме отново в печката на 180 градуса за около 10 минути, като проверявайте. Първите меденки вече са готови. Само да знаете, че трябва да ги оставите да изстинат хубаво, защото в момента са меки, но след като изстинат ще станат хрупкави. С airfryer ще стане доста бавно, тъй като е малък и се побират само около 5-6 сладки, а тестото е доста голямо и просто ще отнеме цяла вечер. Сладките ухаят невероятно, дори още в airfryer. Гледайте да оставяте по малко разстояние между меденките, тъй като леко се надуват и могат да се слепнат. Сладките ни вече са готови. Сега предстои да ги украсим. За целта взех тези бои на Доктор Йоткер и няколко декорации, но тъй като сладките са прекалено много, няма да украсявам абсолютно всички, ами само 5-6. За меденките пропуснах да кажа, че при мен всъщност не ги държах 10 минути, а само 7 минути в airfryer на 180 градуса, но разбира се, всяка фурна е различна, така че просто проверявайте и преценете колко е необходимо. Тъй като на опътването пише, че трябва да се потопят боите в вряла вода, за да може да станат по-течни, ще ги оставя за 1 минутка. Започвам с елхичките, естествено в зелено. Да видим сега и опита на Печо, какво ще направи, защото каза, че бил по-добър. Мисля, че вече е по-добре. Ами да, тя при мен не се беше разтекла, затова така. Случва се, но пак казваме, трябва да се сложат в 1 минута във вряла вода. Битката продължава с декорациите и слагаме малко топчета. Продължаваме с звездички. Аз избрах жълто. Ти какъв цвят? Червено. Сега ще видим. И ето ги завършените сладки. Не са перфектни, но все пак важното е да се забавлявате. И стигнахме до най-вълнуващата част, а именно къщичката. Взех я от Lidl и пише, че всички части се ядат, но за първа година ще правя, така че абсолютно нямам идея
как точно се прави, така че ще отворим и ще пробваме. Ние си имаме пудра захар, ама още един пакет. Това е. Аз всъщност видях, че има опътване на гърба, така че ще следваме него. Да видим какво има тук. Вау! Много са красиви. Много хубави човечета. Има някакви фигурки. Естествено, не ги изкарах както трябва. Само не мога да разбера какъв е този крем тук, но явно трябва да прочетем опътването. Всъщност този сос, който казах, е просто белтък и пудра захар и Печо се взе с бъркането да помогне малко. И готово, нещо такова трябва да се получи. И сега ще започваме да загубяваме къщичката. Тъй като нямаме шприц и в момента не ми се занимава да правя, ще пробвам просто така с лъжица. Горе-долу се застопори. Сега слагам и от другата страна. Работа в екип. До момента сме стигнали до тук. Зазидано от всякъде. И е доста стабилно. Сега остана да сложим само покрива. Остана да сложим това коминче. Като комина трябва да е над билото, за да не пуши печката. Да, точно. Остана и една елхичка. Ще сложим тук отпред. Имаме и 3 фигурки. Жена с момче, момиченце и черна котка. И май това са Хензел и Гретел и вещицата. Печо реши да сложи котката на покрива, така че имаме промяна в дизайна. Да пази от мишки. Къщата вече е готова. Това бяха рецептите, които исках да споделя днес с вас. Надявам се да ги пробвате и да ви харесат. Ако ги опитате, споделете ми долу в коментарите как са се получили. Тъй като тази Коледа, за съжаление, няма да мога да се прибера в България и ще остана тук.
Ще ме е интересно да ми споделите долу в коментарите как вие прекарвате коледните празници. Помагате ли в подготовката на ястията? Имате ли нещо, което правите всяка година, както например аз винаги всяка година съм отговаряла за меденките. Това е моя задача. Но тази година ще се взема с абсолютно всичко, защото ще съм. Благодаря ви, че станахте до края. Ще се радвам да се абонирате за канала и да харесате това видео. Чао и до скоро! Надявам се да съм цялата в брашно.